Здравейте отново. Продължаваме си същото мисия, същото видео. Ще мина още на мисия и това ще, нали, повече няма... За днеска повече няма да снимам. Това ще минавам са тая и още една мисия и спирам. Само че още не мога да свикна с смотаното управление на хеликоптера. Какво стана, бе? Затова не харесвам да карам хеликоптери с клавиатура и мишка. Май това беше от мисията. Да. След да видим някаква по-лесна мисия така. Гледайте за кой сме ние. Много съм сакат, ама много. Ето, най-накрая. Ба, ти тъпите миши, бе, бате, бе. Отиваме към мисията F, нали, Франклин. Ако това е тази мисия, където си мисля, ще бъде много тъпо. Да, yes! Това е друга мисия, не е тази, където си мислех. Та ме кефи. Добре, то бус ще тръгне ли някога нормално? Трябва да махнем на Вин Дизел това. Аз каже. Двигател и да го туриме на тази тъпотия и да не видим как ще върви. Така. Ако някой не знае защо именно тази къща и ако някой не знае коя е тази къща, значи не сте играли GTA San Andreas. Това не е точно тази къща, малко е направена наново, нали, строена наново. Това е на тоя на... Как се казваше, бе? CJ къщата. Много е трудно това стреляне тук, но иначе мисията е брутална. Имам една идея, която исках да направя от много отдавна. Гледате ли са? Да дойдат полицаите, да видим дали ще ни помагат на нас. А това е моя лут.
Малко, много дълга тази мисия. С тия стрелби тука. Аз искам за тия дни да я мина GTA и вече започна пак да си снимам за Fortnite. Да, хора, решил съм да снимам и за Fortnite, да си продължа пак с Fortnite. Майче, това беше. А, не е било това. Дали ще успеем да я минем от първия път на тази мисия? Без да я провалиме. Ох, колко е странно е така само се стреля с някакви идиоти. Не. Аз забравих за това, че ще дойдат полицаите. Аре бе! Черни пишки са. Чакайте, писюнгили. А, да, тук трябва сега да краднем джетовете, после ще... Тревър, как е на малко? Не знам хора защо толкова мълча, аз просто много съм се съсредоточил на тази мисия. Али, извинявам се за това, че мълча като все едно са ми започили устата, ама не мога аз. Аз така ли, че някакво да разказвам. Хеликоптера го нямам. Ай! Тук само отрепаха. Да! Няма как да мина тази мисия, много трудна. Много е тъпа и трудна. Аз първо да се предам да я скипна, както винаги. Да, и пак ще ме върне чак тука. Чак на баба си газа.
А, тя ме отрепаха, бе. Не ви заеби му пергишите. Защо стреляте само мене? Стреляйте Ламар! Нямам думи, бе, брат. Нямам думи. Никакъв шанс да тя минавам тази мисия. Бал съм ти майката. Нямам думи. Просто ме убийте, бе, пичове. Стой, ти имам една друга идея. Така. Сега би трябвало ми да скипна, защото 3 пъти вече умрях. Дано сега ми да е от някъде друго място. Добре, мисля, е готова. Ами хора, това май е най-краткото видео за GTA, обаче така или иначе не ми си игра повече, така че чао. В смисъл чао. Малко сгреших, така че този път наистина, чао.